уй, паламарка, ти ще ми лапаш. Сидиската може ти бедно! Ама що правиш така, Марио? Търтя! Лапай ми, хуя. Снимай, хуя. Чего, снимай се? Давай. Ало. Чакай, те падна. Обуй сега. Ади бе! Обуй сега Снимай ще. паламарката бе! Няма. Лъчо! Гледай малко, виж бе! Кой ти така пише? Да еба юрдеците ви, да еба. На майка ти пускате! На кой свирежа ще? Майка ти пускате, да еба. Изпълзваш от тази дялова. Сякаш дявола викаш. Ма Господа помолим те. Война! Какъв гадал, смисъл? Еба, майка, да изключвам рибалка в мамата. Много се го носим, бе, пешо. А? Много се го носим, да. Нема ли паламарката, бе, Василе? Покажи им го да се радват малко. Ама аз взема стъти го снимам, ти да раздата. На мастиите го покажи да се радват малко. Слушай, да, го пуси. Пъти той. Дет не вярват, че хуя ми как на тета помина. Пешо? Не мога да знае. Нещо стана сега. Не вярват. Явно помня, ангели са щелиха в пешо. Направо съм стилиха. Но после засилиха. Право са стилиха ангелите. Ангели ни Бог небесни. Върховати ангелчите. Като не гроши, бе? Да. Не платят. Къде ти покажа пак паламарката? Какво стана? Виж бега да. Твоята паламарка ще показвам? Яле, А? яле. Кое? Паламарката. Да взема да я снимам, ли? Яле. Къде? И нали снимаш уже? Не ли? И що не я снима, бе? За кой ми написал? Сега пускам пред самото нощ. А пускай!